конна база в Априлци, за продан. Или може това да е рая за вашите коне, с гледка към Стара планина, само на 40 минути от Троянския Балкан и 20 минути до Севлиево. Този регион е признат за един от най-добрите за хора с проблеми с дихателните пътища и белодробните. Историята го показва. Чистия въздух, планината и спокойствието тук ни дават много, така че не само туризма с коне, ами като цяло. Било то хотел или къща за гости. Това може да бъде вашето място. Нека сега да ви разкажа за конната база. Тук имаме 16 бокса, офис помещения, складови помещения, 15 декара земя. Имаме и открита арена. Тук можете да правите тренировки или просто да язите за удоволствие. Знаете ли най-важното кое е? Че имаме тракове, т.е. пътеки, които водят дълбоко в планината. Уникално място, гледката божествена. Тук боксовете са с голям размер, така че да бъде удобно и комфортно на вашия кон. Тук може да развиете страхотен туризъм. Знаете ли какво още има тук? Има празник на сланината всяка година, празник на сливовата ракия и много други. Тук празнуваме Тодоров ден всяка година. Също има и конкурси за тежковози коне. Тук имаме установен бизнес от години. И знаете ли кой е бонуса? Бонусът е, че има хора, които обичат животните и са готови да се грижат. Ако закупите това място, то идва с любящи, конегледачи и треньори най-вече. Така че може би това е вашето място. Знаете ли кое е най-хубавото нещо? Че този имот идва без комисионна за купувача. Обадете ни се за повече информация да ви покажем това страхотно място.